и винен наблюдател. Здравей! Здравей! Кое прави българското вино уникално? Много е просто. Това, че е в България. Виното само по себе си едва ли е свръхуникален продукт. Това вино, което се прави в България. Разбира се, може много да спориме. Има уникални български сортове. Но като качество, като уникални вкусови характеристики, българското вино с нищо не е толкова по-уникално, отколкото френското, чилийското или американското, например, от Калифорния. Това, което го прави уникално, е мястото, на което се прави. Това, че самото вино е свързано с една определена културна среда и традиция, с определен климат, с определена география. И всъщност това е, на което виненият туризъм трябва да залага точно толкова, колкото и на качественото вино. Това са две абсолютно равностойни неща, които върват едно с друго и едното без другото просто не върви. Първо, естествено, хората, които обичат виното заради вкусът му, хора, които виното има слабост, хора, които се интересуват от култура на виното. Това са неща, които са преплетени едно в друго. Обикновено не може човек, който не знае нищо за виното, изведнъж да започне да харесва много вина или да бъде ценител. Разбира се, има и сноби, които не харесват самото вино, а харесват нещата покрай него. Това, че покрай чаша хубаво вино или покрай един скъп етикет могат да се покажат, да бъдат популярни, да имат някакъв висок обществен статус и така нататък. Това са два различни типа хора, но и двата типа са така добра таргет група за винен туризъм. Пътувам към една от най-награждаваните изби през последните години в България. Тя е на път, заедно с още десетки други изби, да промени образът на българското вино и да го сложи там, където му е мястото. При най-добрите вина на света. Катържина се намира на 7 км от Свиленград. Тя е на същата географска ширина с едни от най-известните световни винени области. Имението е създадено в бившата гранична зона, разделяща България от Гърция, в югоизточната част на страната, в девствена природа, съхранена от човешка дейност през последните десетилетия. Климатът е умерено континентален с силно изразено средиземноморско влияние. Важна предпоставка за благоприятното развитие на лозята в региона играе и своеобразният въздушен коридор, който се оформя между Сакар планина и източните Родопи. Характерните белези на този тип климат са топлото лято и меката зима. Разполагаме с над 4000 декара само около избата, с насаждения, които са 4 и 5 годишни, които те първа ще дават най-доброто от себе си, и самия продукт, процеса на производство на вино е наистина много дълъг. Всеки един човек, един обикновен консуматор, който вземе бутилка вино и си налее в чашата, аз лично смятам, че този процес не може да го осмисли, но той е наистина много дълъг. Това е, както каза и брат ми, едно дете, което започва да расте още в лозето. След това ние го взимаме, възпитаваме го и го направляваме, така че той да стане достатъчно зрял човек, който да бъде харесван на всички останали. Разположена само на няколко часа път от космополитния Истанбул и от слънчевите плажове на българското Черноморие, Катържина успешно съчетава насладата от разходките в лозята, дегустирането на забележителни винени еликсири, както и посещението на многобройните културни паметници, с които регионът е известен. На много места в избата стенописи изобразяват срещата на Дионисиевите и елевзийските мистерии с тракийските им корени. Виното е един много интересен продукт и смея да кажа, че целият път от лозето до ферментацията и до поставянето му в бутилка и до наливането в чаши е една дълга история и наистина
всичко това нещо, което се свързва и е описано в чашата, и след това ние го усещаме, спецификата на всеки този компонент прави дадено вино по-различно и по-интересно. Виненият туризъм е много залегнал в целия свят, в Франция, в Щатите, абсолютно във всички страни, където се произвежда вино. И де-факто хората се запознават, освен с виното като продукт, с историята на мястото, откриват нещо ново, т.е. те ще се научат, ние ще се опитаме да ги научим как да дегустират вино, ще открият различни усещания и въобще това е един по-интелигентен туризъм, така да го нарека. Идват хора, които са авантюристи, искат да открият нещо ново. Разбира се, идват и доста групи чужденци, особено през лятото, които са свикнали на този вид туризъм, за тях е удоволствие и за тях свързването на България опитвайки дадено вино, те ще свържат България с още една положителна емоция. Това е определено чудесен ефект за цялата ни страна. Като цяло за туризма на България, за имиджа и за всичко. Катържина е реален мост между виното и изкуството и вдъхновение в творчеството на всеки, който е усетил уханието на лозовите и масиви и е отпил от винените еликсири на избата. Това е, което можем да опишем с думи и образи за българското вино. Останалото е за вас.